Търговското отделение на окръжен съд Стара Загора постъпват различни искания към Раймо Такс Раднево. Ръководството на дружеството се е дължило на част от кредиторите. На 7 юли Първа инвестиционна банка е депозирала молба, в която иска обявяване в несъстоятелност на Раймо Такс Раднево. Окръжен съд Стара Загора ще излъчи временен синдик като предварителна обезпечителна мярка. Делото е образувано при закрити врати. Предстои да се изготвят съдебно-икономически експертизи, информира ръководителя на търговското отделение на окръжния съд Митко Христов и допълни. До края на юли ще се проведе съдебно заседание, на което ще стане ясно открива ли се или не процедура по несъстоятелност. Вестник Капитал Дейли публикува информация, че задлъжнялото изпряло ремонтно предприятие Ремонтекс, което държавата се готвеше да купи, но се отказа, вече има нов собственик. Промяната е станала чрез сделка за компанията Майка Поле 21 в края на месец юни и засяга и другите дъщерни дружества на фирмата. Купувач е гръцкият гражданин Йоанакис Геофиус, чието име се свързва с скандалната реституция на гора в Княжево преди няколко години. На извънредно общо събрание на 19 юни съдружниците подписват договори, с които на практика Спахиев и Неделчев излизат от компанията. На тяхно място Съдкиев получава 50% от дяловите, а Геовкус добавя нови 40% към своите 10 и така двамата си поделят собствеността. За 90% от дяловите си бившите собственици на дружеството получават общо 500 000 лева. За сравнение, по информация на Капитал Дейли, от държавата Спахиев и Неделчев са искали няколко десетки милиона лева само за Ремотекс Раднево. През ноември 2013 година Ремотек спря работа. Министерството на труда и социалната политика плати еднократна помощ на работещите по 325 лева. Твърди се, че по неполучените заплати и осигуровки са 10 милиона лева. Ще работи ли или не Ремотек? Въпрос, който все още няма отговор.